This is party bitch. Come on! Лице на Ямбол 2012. 10 декември, 22 часа в ресторант Боровец. Избираме новата кралица на град Ямбол. С подкрепата на Митев и Сие, Едуардо Миролио, Уником, Манахилов, Артфейс, Алани, Студио за красота Линия, Яна Стил Флаер, Дорис, Ейвън, ресторант Каприс, Мерилин Слимс, Минна компания Петров, Тя и той, болница Ева, фабрика Великови, хирургическа болница Свети Иван Рилски и с медийното партньорство на Радио 999, Диана Кабел, Сливеннет, Изоса Дизайн, Линуарт Студио и звукозаписно студио Noisy Neighbors. Генерален спонсор на конкурса Комплекс Боровец. Заповядайте заедно да отпразнуваме победата с разтърсващо парти Бар Валентин с ексклузивното участие на Мария Миоко, Live Vocal and MC.